Hadi Emir, hadi Emir. Mescal de răspiși. Așa, Popel, așa, vreau gunga. Давай, така. Гаве, стоп праве, гаве, не така, бе. Ей. Ай, гунга, дай да бутя лак, гунга, купи назад, бълче. Ай, флиз. Сърми, май. Браво, Рики. Ей, гунга, назад, гунга, гунга, назад, бе, не се кази, бе. Добре, Боти, само на десни, става. Ей, ще ли? Двата после си вдигни, като си това послива. И я като изложително си поставя и за чакате на вътре. Добре, и така си го сподестали. Да. Саша, пипи ти сам, сам се случи. Не мърдай. Саша, пипи ти. Добре, да, бутай на мърти, бе. Стига топка. Браво. Довършвай. Довършвай, сам си. Браво. Илия, по-рано е паса, допълнително докосване, ще го затворят след време този коридор. Значи, у вас имате ли коридори? А, добре, по-ще кажа нещо. Аз мисля, че влизате от стая в стая. Не сме. Обратно, Тедо! Дедо, дай! Дай, Саша! Добре, Саша! Ти си Саша! Браво е, пук! Браво, пук! Сам си, влез! Габер, искай топ и дек! Може и назад! Може и назад! Габер, не искай... Все едно... Браво! Губер. Саша, помагай назад! Ей, Габер! Порано се ориентирай, бе! Сам си е пук! Дай бедача или Ники! Ники Губер! Ацка! Дай бедача! Бутай му на бедача! Бедача, играй напред! Добре, браво, камен, камен. Още! Искаме тук, лезне. Браво, това е пресиран, събере, камене, събере, камен, браво, бунга. Камене навътре, бе. Там, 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 там. Давай, бунга вече, идва, там си. Ай, Саша, не се отказва, не се отказва. Напред да отива към Афина. Външи. Да. Брат, външи и бот. Добре. Е, Даниле. Добре. Ай, стига. Тук направо. Ви се смей. Не си да играе. Поточа напред играеш, те дойска топка. Дача в гърба ти! Дач в гърба ти! Дача! Едно топка, гле! Битаме, Саша! Аре, пупче! Да, на помпено обаче. Добре, червено е. Сега, двамата сте на 3 метри до друг. Бягай, комисар, много си знал. Бягай, Гунга, иди до човека. Иди си до човека. Айде, би, би, браво! Точка, топка, гле! Браво! Топка, гледа, пуки и стопай. Топка, топка, топка. Бутай се. Ох, милички. Ох, милички. Чаба, тримай нам. Да, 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 да,
Внимай за сам. Али Марто! Марто, али Марто! Дивай! Гамба! Саше не се пази. Чуле. Червено. Полза, полза. Леко. Айде! Пазе! Браво! Габер, спри се там, Габер! Спри, Габер! Спри, да получиш! Его Габера! Габера! Кой е Габера? Габера! Отясно, Марто! Само не е губи! Да, бута на Марто! Дай му! Ей! Браво, бе! Браво, бе! Браво! Браво! Дишай до Вовка тук. Абе, Дунга, махи се от тук, каме до господин ти, комисар, ти е на дясно. Браво, каме, каме. Браво! Добре, пак, пак, пак. Никой не се пази от топката. Запния, запния! Добре! Ех, че не мога. Браво! И трепове. Рангеле! Стига, Рангеле! Престай! Аз скочих дома. Браво! Дай пред дома към Мартин! Мъзето по нова, бе! Стига, бе, Рангеле! Саша, айде! Аре, бе, Саша, бе! Саша, аре, бе, Саша! Поправ! Десър, аз не си готов за удар, десър! Готовете! Още! Иска да се
Кой ритме се, комисар? Смяна, Георги, Ефе, Шабан и Емир. Емре, влизаш пак средата, Емре! Десур! Емре, следи! Ти малко от ясно, Емре, от ясно. Давай, кунгалата, каме, братири! Кунгалата, кунгалата, Топка, гавер! Сара си! Камба, стига на камба! Сашаре, Сашаре! Запазя, запазя имаш! Сам че си, едва! Петело! Камба там! Хайди там, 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 там! Нарай там! Саша! Ники, айде, Ники! Айде, мол, теме на топка, само обикаляме като...
Дедо, внимавай сата! Апи, апи! Гледай! Берто! Берто! Не си тридел, но по-тъкнула, по-тъкнула! Удар! Ники, Ники, леве, Ники, Гуглов! Уступи назад, кога! Добре, комисар! Пас! Дига, Марто! Дига! Дигни, ай, не връщай, бе! Браво, комисар, сам си! Сам! Имаш камера! Ти не се стъпвай, дай! Добре, дигай, Саш! Ако! Сам си, бе! Али си, бе! Ей! Я! Поймя сам си, бе! Поймя! Но поймя! Но сам си! Кой идва? Без сила. Габер, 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 Саша! Сам! Пас, пас, така. Стига вече, Габер, стига бе! Браво! Само подай! Браво! Ама! Алпи, айди се сега, айди се! Алпи, имаш пука! Дай, дай пак камен му! Дай, Бунго! Сапа! Дай му я, бе! Дай му я се, ну! Бе, бе, дупена! Дедо! Дедо! Мога да лечиш пиш! А я зад мен! Седна и ликам, браво! Искай пак, искай пак! Бре, Ники, пас! Пас! Габера! Сам си, бе! Браво! Иди, имаш и емре се, но ти съпи. Дай Марто, Марто напред, бе. Браво е, Ники, има първи път. Намба, отива на дясно към Гунгола, бе. Ай, Саша, бързо, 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 че идва на гърба ти. Човек, топката следи. С човек, топката не са. Да играеш, да играеш. Браво, Марто! Не, наритаха го. Добре, браво. Леко.
Браво, бе! Посмело! Леко, леко, леко. Плевски бутон на запис не си натиснава. Не. Здрасти. Как е? Добре. И кой снима? Ти или как? Дрона. Аз само го позиционирах. Това е от другия телефон, бе? Да. Ама не си имаш 4. Не. Нали ти казах, че спира на 8-та и... Да не ми дай, ала към шапа. Виж как заставате. Добре. Леко, леко, леко. Каба към ключа пойми. Към ключа наляво. Саша, помагай на... Там,
Дай кава, пушка си! Дай кава! Добре! Това е мърдане! Чето, че какво снял? Кунга, не е кунга! Още е! Ай, добре, отваря, добре! Внимавай, комисар! Дай кава! Голе! Голе, само сърдай! Добре, хвай! Добре. Сам, добре. Няма. Леко. Попотневе, Саша Бюдо. Сямо отсрещаш. Дуга, не че дуга. Туча, да, браво. Да, кала искаме, клека да спи. Пас вече, пас. Давай. Не губире! Тука биве, биде ти ниве. Браво. Я зимия сам си. Попусти на търкалета. На гърба ти. Браво, бе! Е, засада го. Айди! Ти
Добре, Тердо. Аре, Саша. Дай, бе! Топай тримата, топай, топай. Дай, бе, сте се въртяваме. Браво. Пак, пак. Да, брато, брато. Така. Остава на Калян, това не спълня, това не спълня, бягай ли? Кала, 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 Илия, дай на Илия, Илия зад гърба на защитника, може ли? Дай си му, ей, бари бе Илия! На Петров? Добре! Той бе, ей! Аре, Саша, бе, Саша, вземи една топка, бе, матунче. Ето го за теб. Виж, виж, виж. Ури, имаш Калян или Сергиев. Пас. Айде, айде, ти си, ти си, ти си. Пас. Айде, сам бъде. Имаш към Тедо. Тедо имаш. Тедо кой е? Тедо кой е? Браво, Ники! Тедо! И... Здравей! Това е по-бързо. Ти! Аленска топка. Дай към Алекс, бе. Към Алекс да отида силно. Силно към Алекс. Илия! Ай, готове! Добре, продължи, бе! Сам! Имаш фланг, не назад! Браво! Пак! Браво! Влизай, лъжи! Не на вътре обаче! Бере пук! Пакла навътре още! Навътре от топа е! Топа е! Топа е, браво! Сам си, сам! Браво на четвърта! Топка гледай! Топка! Май, пук! Сам си! Его ляво! Ляво пас! Калата! Сам е, сам е! Сам е, сам е! Илия или Тедо, който реши! Бързо! Лекарство! Ари, ти се! Ари, коме, не мога да ходиш и стана. Добре! Иди гърба! Топ, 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 топ! Ари, Баков! Той кара пука! Трещте, бе! Трещте, бе! Трещте, бе! Трещте, бе! Поемай! Поемай! Обратно! Делай! Браво! Това е Тедо! Браво! Тедо! Тедо! Е, Тедо! Ти трябва да я вкараш! Порано трябва да тръгнеш! Удар!
Браво, Саша! Браво, бе!